Днес сме в първия епизод от поредицата Близка среща и ще имаме близка среща с Иван Димитров, който е основател на кауза, помогнала на над 500 семейства и центрове и събрала над 10 000 последователя в рамките на година и половина. За това ще научите повече в нашето интервю. Здравей! Може ли да се представиш за зрителите, които не те познават? Привет! Аз съм Иван Димитров, на 32 години, от град Бургас, основател на групата Подари усмивка на децата на България. Можеш ли да ни разкажеш как стартира тази кауза? Всичко стартира от това, че аз съм търговски представител и завързвам приятелски отношения с много от моите клиенти, като един от тях е и Кадир Осман. Той има сервис за телефони и в един от дните, когато аз отивах при него за стока, да го заредя с стока, с кабели за телефони, при него в същия ден е отишъл човек, който е искал да си продаде телефон, за да може да купи мляко за детето си, което за нас беше наистина доста шокиращо. И тогава дойде и самата идея да се ремонтират техника, която след това да можем да дарим на такива семейства в затруднено положение, защото все пак това е най-важното, всеки един от нас да има връзка помежду си, живеем в такива времена. Можеш ли да ни разкажеш повече за каузата и какво точно представлява тя? Каузата се състои в това, че в началото хората даряваха само телефони, таблети, лаптопи и настолни компютри, но с течение на времето започнаха да даряват дрехи, играчки, обувки, слушалки, тон колони, буквално абсолютно всичко, включително и холови гарнитури, бяла техника, като не сме в една черупка само за Бургаска област. Това е за цяла България, защото абсолютно всеки е добре дошъл и в цяла България има хора в нужда. И най-важното е, че не трябва да бъдем добри и да се показваме като хора само по празниците, защото целогодишно има хора в нужда. Така съм се запознал с различни центрове, където се подпомага и, както казах, не е само в Бургас. Има в София, има в Пловдив, има в Велико Търново. Навсякъде има деца и семейства в затруднено положение. Точно заради това и идеята ми е такава, че всеки един човек, от който и да е град, може да допринесе. Това става въпрос, че получаваме дори телефони с пукнати екрани, лаптопи, които са бавни, таблети с други проблеми, абсолютно всякакви проблеми. Точно и заради това имам помощници към групата, които се занимават с това нещо, да ги ремонтират и след това да ги даряваме. И поради тази причина създадах и групата Подари усмивка на децата на България, за да мога аз лично да докажа къде отива всяко едно дарение и за да не остават въпросителни, защото това е най-важно, да има прозрачност и сигурност. Всеки един дарител да знае, че неговото дарение ще отива по предназначение. Другото, което е от изключителна важност, е, че всеки един записал се нуждаещ се или се е свързал с мен по някакъв начин, му се прави проверка. Защо? Това е най-същественото, за да няма измами, хората да се виждат продадени дори и дрежки. Такова нещо сме чували, сме виждали. Дрежки за продажба, играчки за продажба. Окей, добре, ще спечелиш ни 5, 10, 20 лева, но накрая ще достигнеш до повече хора като един измамник и това ще опетни името ти. Аз точно това се опитвам да постигна. Да покажа на хората, че към мен, към групата и към всички помощници, които са замесени, може да има сигурност, разбиране и най-същественото, че ще зарадват не едно и две деца. Как точно се намират семействата и центровете и как успяваш да предотвратиш тези измами, за които току-що разказа? Семейства намирам чрез групите. Аз започнах с постове по групите, защото там най-бързо мога да стигнат до дарители и нуждаещи се. Още от самото начало така стартирах и така си продължавам. Хората трябва да им доказвам с снимкови материали, защото това е най-лесният начин хората да се доверят, защото има прекалено много измамници по групите. Това ми е най-същественото, а с центровете аз правя връзка с тях. Питам дали имат нужда от нещо, защото все пак има много деца по центровете, а това е най-добрият начин да се направи едно дарение и най-вече да не е само по празниците, защото всеки през цялата друга година, освен по празниците, също децата имат нужда. Дали от часовник, дали от слушалки, дали от телефон, таблет,
такива неща, буквално всеки месец имам такива дарения към центровете с семействата. Те се включват към групата или други хора ми пишат или ми се обаждат, за да ми споделят за случаи, за семейства в затруднено положение, деца в затруднено положение. И проверките, това е най-сигурният начин, за да разбереш дали един човек е измамник или не. В началото бях на прекалено голямо доверие, вярвах на абсолютно всички, че няма хора, които да лъжат, но се оказа, че има наистина немалко хора, които заради положението си искат да живеят на гърба на другите. Имаше измами с телкови решения, което е изключително грозно. Имаше измами с наистина много луксозни апартаменти. Направих го това нещо само заради един случай, където ме излъгаха, че къща е изгоряла, че имат нужда от помощ, на улицата са, а в последствие се оказа след допитване от моя страна по групите на града, че това е било някаква стара къща преди време на някакъв дядо. И за съжаление мога да се призная, че заради това, че аз не направих някаква проверка, подлъгах хора и те дариха немалко дрехи, обувки, говорим за спални комплекти, само и само за да се помогне на хората. Това ми изигра лоша шега. Това ме научи, че трябва да се правят проверки, да бъде сигурно и да няма записани като хора с перфектни апартаменти, деца вика дори по-хубави от нашите, да се записват и да получават техника. Иначе, начинът по който ние проверяваме е много важен, защото хората няма как да допуснат някакъв човек, който не познават, просто знае, че е дарител в дома си. И за мен най-доброто решение това е с видеовръзка. Чуваме се по месенджер и те се включват в разговора, показват ми те, кои са, запознаваме се, запознавам с децата, защото това е най-хубавата връзка, да видиш децата как са, защо са, да ги поздравиш. И оттам те показват дома си, как живеят, какво им е положението. Това е най-сигурният начин. Естествено, не е на 100%, но на 99% имат най-същественото. Попълнен въпросник в групата, дали са дарители и нуждаещи се. След това представяне за абсолютно всички в групата, като какви са вътре, имат ли деца с увреждания и дали те искат да помагат или те искат да получават. И след това се прави естествено проверката. Това е от страна на сигурността. Какви са твоите дивиденти от всичко това, което правиш? Разбирам, че доста време инвестираш в това. И също така, ако някой иска да се включи в каузата, как би могъл да го направи? Не веднъж и два пъти са ме питали дори приятели дали това ми е основната работа дори. Това не е така. Аз един лев не получавам от всичко това, което се прави. Дори точно обратното. Инвестираме не малко финанси в пратките, които се получават, плюс ремонтите на телефоните, защото по принцип нашата идея е от 2 телефона или от 3 телефона може да се направи един, но когато няма повторение от този модел на телефона, ние трябва да дадем пари, за да има някакво дарение. Когато се появи някой център или семейство, трябва веднага да реагираме. По този начин с пратките, по принцип идеята е хората правят дарение, да си ги плащат, но немалко хора ги изпращат за наша сметка, което понякога е наистина доста сериозна цифра. Има случаи, когато за 2 седмици 300-400 лева може и да отидат за пратки, което не е шега работа, наистина са много пари. Сподели ми, кои са положителните страни на това, което правиш и кои са отрицателните, ако има такива. И също така, имало ли е момент, в който искаш да кажеш край, отказвам се? Не веднъж и 2 пъти са ме питали този въпрос за дивидендите, дори си мисля, че това ми е основната работа, а в действителност не е така. 1 лев няма, който да е дошъл при нас, защото няма спонсори, няма финансиране, няма абсолютно нищо. Идеята е ние да помагаме, а не ние да взимаме. Това е най-съществено, защото все пак това всичко е за деца и да вземеш от дете, което е най-чисто същество, това е, не знам дали мога да го нарека човек, който може да направи такова нещо. Всичко това ни коства дори много разходи, финансови разходи, от страна на пратки, които ни изпращат хората, защото не малко пратки идват за наша сметка.
в случая за моя сметка, защото ги пращам към моя адрес. И има случаи, където 200, 300, 400 лева може да отидат за пратки за има-няма месец, което за някои хора това са страшно много пари, включително и за мен. Хора с семейства, всеки един лев е голям плюс, а пък когато е минус, това се отразява естествено. Също така, това е година и половина само инвестиране. Това е цялата работа, което наистина е 4-цифрена сума. И то не е малка. Всеки един може да бъде дарител към групата, като може да дарява буквално абсолютно всичко. Дали техника, малка техника, като телефон с пукнат екран, лаптопи, таблети, настолни компютри. Оттам може бяла голяма техника. Когато става въпрос за такава голяма техника, гледаме човека, който е дали от София, дали от Пловдив, дали от Бургас. Тогава техника се дарява само за този район. Хората от града и региона, защото няма как по куриера, много съвременно ще излезе. Оттам имаме хора, които са дарявали цялостно обзавеждане за стаи, играчки, обувки, абсолютно всичко. Аз правя връзката между хората, свързвам дарителя с нуждаещите се, защото дарителя ми каза кой какво иска да дари. Няма как да питам в групата кой от какво има нужда, защото ще ме побъркат. Това е сигурно. Така че всеки един човек, който желая да дари каквото и да било, няма значение, ние нямаме граница в нещата, всичко може. Може да се свърже към личния ми профил, към групата след попълнен въпросник, защото ако нямат попълнен въпросник, заявката се отхвърля автоматично, или на телефонния ми номер, който е упоменат абсолютно навсякъде. Какви са твоите бъдещи планове за развитието на каузата? Бъдещи планове не са един и два. Сега на първо време се изгражда сайт благодарение на още един от помощниците. Той стартира като дарител, но сега подпомага каузата и то много сериозно, като изгражда абсолютно перфектен сайт на групата, който дай Боже до края на октомври, ноември месец да стартира. Това не е най-същественото на първо време. Впоследствие трябва задължително да се намери помещение за град Бургас, където да мога да развивам още повече самата кауза. Ако някой подпомогне, би било добре дошло. Няма значение каква квадратура, дори да е малко, но ще бъде много съществено за самата кауза. Като за финал, какво послание би отправил към нашите зрители? На първо място, скъпи приятели, искам да ви кажа, бъдете хора, защото с хора се живее. Подарявайте, помагайте абсолютно винаги, когато имате възможност. Когато видите, че има човек в нужда, няма значение каква, бъдете насреща. И най-същественото, не подарявайте само по празниците, защото във всеки един ден от годината има деца и семейства, които имат нужда. Бъдете хора всеки един ден. Благодаря ви.